Здравейте! Днес се намираме в един гръцки супермаркет. Елате да ви покажа какво има. Въпреки че най-употребяван е зехтинът, от слънчогледовото олио избора винаги е богат. Между другото, зехтинът е една от най-фалшифицираните стоки, но има начини да бъде разпознат. Прави впечатление колко много гръцки продукти има в супермаркетите, което показва, че в страната има значително производство на храни. Медът, например, навсякъде е гръцки и има поне по 5-6 вида. Оризите са винаги поне 10 вида, в който и да е голям магазин. Тук няма чужди вериги супермаркети, освен една немска. Всички останали са гръцки. Продават се интересни миксове от боб, леща и други варива, заедно с дафинов лист. Лещите са също много видове и наистина много вкусни. Излишно е да казвам, че всички до една са гръцко производство. Макаронените изделия също са почти само произведени в Гърция и асортимента е определено голям. Дори при шоколадовите изделия предимно виждаш гръцки производители, като някои от фирмите са много стари, като първите шоколади произведени в Гърция през 1861 година. Това са тези сините, които виждате. И накрая да ви споделя и впечатленията си от обслужването. Продавачите ти обръщат внимание и масово се стараят да останеш доволен, така че обслужването е добро.